ще бъдат нещастни. Ще празниците до 22 септември най-често гостите на хотелите във Велико Търново са семейства. Посещавани сме от доста семейства с деца. Градът се струва наистина да бъде посетен, има какво да се види, интересно е. Смятам, че и този път няма да има отлив на тези клиенти. Да си вземам доброто на страна. Стигнат на едно място, в което наистина витае този дух на българщината, особено около празничните дни. Pentru salarii. Acum nici lufurile angajaților nu mai pot fi achitate, observă evenimentul zilei. Jurnalul Național se ocupă de modificarea dramatică din aprilie până azi a destinației banilor de la FMI, de la plasă de siguranță pentru leu la plata